Здравейте, приятели! Цар Калоян е един от нашите най-способни владетели. Аз лично смятам, че ние спокойно може да го наречем Калоян Велики. Действително, този цар на нашия народ е една забележителна личност. Той е забележителен не само със своя огромен за времето си ръст от близо 2 метра, забележителен е не само със своята физическа красота, благодарение на която получава името Красивият Йоан или Калоян, но има и много по-важни неща. Цар Калоян е един владетел с невероятна дълновидност. Този човек притежава талант на военен стратег и това той демонстрира, разбивайки могъщата Латинска империя и пленявайки не кой да е, а императорът на Латинската империя Балдуин Фландърски. Този могъщ човек е разполагал с много власт, имал е огромна войска, но въпреки това нашият владетел успява да го плени и след време, според някои исторически извори, Балдуин Фландърски е обезглавен, а от главата му е направена ритуална чаша череп, подобно на чашата череп, която Крум прави от главата на Никифор Геник. Но темата е друга. Темата е не за обредите, извършвани от цар Калоян, не за корените на тези обреди, а за самия произход на този наш велик владетел. Все още спекулира от какъв произход е той. И все още има наистина ужасни спекулации по отношение на това дали той е българин, дали е куман или пък е тюрк. Смятам, че тези спорове са напълно излишни, защото ние притежаваме доста добро количество информация, което да ни позволи да разберем какъв точно е произходът на цар Калоян. За тези, които са по-нетърпеливи, ще кажа още в началото, неговото име няма нищо общо с имената на тюркските народи, макар да са правени такива опити от професионалисти, името Калоян да бъде изкарано тюркско. Да започнем по същество. Смята се, че този наш владетел е роден през 1170 година. Още в своите юношески години той е принуден да отиде в Константинопол като заложник и там той остава заложник до 1189 година. Успява да избяга, завръща се в България, но след убийството на Асен I през 1197 или 1198 година Калоян става цар на България. И както вече казах, той се превръща в един от най-способните български владетели. През 1202 година Калоян започва войни с Византия и превзема много важни селища. Превзема и Варна. Варна се намира в Мизия, т.е. в Северна България. Това е една изключително важна зона, важна зона от гледна точка на безопасността на българската държава, защото селището е голямо и в това селище могат да дебаркират голямо количество чужди кораби и да нападнат нашата средновековна държава. Калоян води няколко много важни битки и една от най-важните битки е битката при Одрин, когато Балдуин Фландърски е пленен и по-късно обезглавен. Тактическият гений на Калоян е неоспорим. Той успява да привлече и за съюзници и други хора, неговите роднини, куманите. За куманите вече съм казвал, че те спадат към семейството на скитите, тези скити, които някога са обитавали Северна Добруджа. Но Калоян успява да събере доста по-пъстра войска от хора от друг произход, привлича дори руси в едни по-късни битки и по този начин успява да победи своите врагове. По-късно, през 1207 година, Калоян води друга важна обсада, тази на град Солун. За жалост, по време на обсадата той умира. Умира при неизяснени обстоятелства. Обикновено се намесват куманът Манастър, който е важен военен предводител, но се намесва и съпругът на Калоян, за която се казва, че е куманка. Според мен това са излишни спекулации, защото куманите нямат сметка от това да убият Калоян. Още повече съпругът на Калоян също няма сметка да премахне своя съпруг.
Но, за жалост, както вече казах, за този наш владетел са изречени безумни спекулации, излишни спекулации и най-вече унизителни спекулации. Преди време се носеше една легенда за това, че Балдуин Фландърски е обезглавен поради ревността на Калоян. Българската царица, кумънката, си харесала Балдуин, отишла в неговата килия и се опитала да го съблазни. Но понеже той е отблъснал, тя се разгневила и казала на Калоян, че Балдуин се е опитал да я прилъсти. Разгневен, Калоян тогава заповядал Балдуин да бъде убит. Това е една история, която е разказана от един монах, това е един латински монах, който самият признава, че няма точни сведения дали това наистина е станало, той просто разказва слухове. И докато този средновековен латински монах признава, че тези сведения са може би недостоверни, у нас тази история се тиражира едва ли не на конвейер, което е срамно, което е позорно и което е недостойно да се върши от страна на българи. Да минем и към същността на тази тема, произходът на цар Калоян. Относно неговото име са правени едни доста безумни спекулации, като елементът Кало е приравнен с турска дума Кале. Кале означава крепост. Сега, това е пълно безумие, защото думата Кале няма обяснение на тюркски език. Самите тюрки приемат в своя речник огромно количество думи от други народи. Средновековният турски език е пълен с думи от персийски, от арабски, от еврейски, а разбира се има и заемки от други народи, като например заемки от езика на коренното население на Анатолия, а също така и на това население, което е било под римска власт до края на късно средновековие. А това, между другото, към това население спадат и мизите, част от мизите, които Димитър Хомартиян нарича предци на българите. Според мен думата Кале означава твърдост, но тя от своя страна е свързана с нашата дума калявам, т.е. правя твърд. А нашия глагол калявам е индоевропейска дума. По този въпрос изобщо няма спор, най-вече защото ние намерим съответствие и в други езици, намираме и чак на другия край на Европа. Калявам е сродна на келтският етноним калети. Калети означава яките, калените, силните. От друга страна, сродни думи намираме даже и в старогерманският език, където халет или хелт означава герой. Този, който е як, този, който е кален, този, който е силен. И да се спекулира, че елементът кало в името на Калоян е някаква тюркска дума, знаейки тези неща, смятам, че е доста несериозно и доста безотговорно. Последния на човек, който коментира в моя блог тази спекулация, направена от Зоя Барболова. В интерес на истината, точно този анализ аз не съм го чел, но съм чел анализи на други имена на старобългарски владетели, при които госпожа Барболова е направила опит да ги обясни с помощта на тюркски или с помощта на старотюркски език. Според мен това е крайно несериозно, но все пак госпожа Барболова е завършила тюркска филология, тя се опитва да си пази хляба. Поне по моето лично виждане и поради тази причина тя е представила виждането, че определени имена на старобългарски владетели са от тюркски происход. Но поне за мен това не отговаря на истината и не е просто голо мнение, което аз си представям. Представям ви аргументи на това, че Кале просто няма как да е тюркска дума, по простата причина, че има обяснение на български език, има обяснение на старонемски, срещаме паралели дори в езиците на старите германи. Имайки предвид тези неща, ние няма как да приемем, че Кало в името на Калоян е някаква тюркска заемка. Има едно друго виждане, че Калоян е всъщност красивият Йоан или Калос Йоанос, станало Калоянос, като Калос се смята, че е гръцка дума. Да, обаче и тук има един много голям проблем. Калос е дума, която е много трудна да се обясни на гръцки език. Правени са много опити, понеже доста учени разбират, че думата е изключително важна,
а и че тя присъства в древната ономастика на Елада и поради тази причина са хвърлени доста усилия думата да бъде изкарана гръцка. Да, но всички опити са неуспешни. Най-вече поради това, че сродни на тази дума намираме и в санскрит. Намираме в санскрит даже намираме думата калияна. Калияна, която пък между другото означава красив, хубав, здрав. И как мислите, дали няма да има някаква връзка между древната арийска дума Калияна и името на нашия владетел Калоян? На този момент оставям отговора отворен. Проверявайте. Винаги проверявайте това, което ви казвам. Търсете сами и когато сами намерите отговора, вече никой няма да е в състояние да ви заблуди. Преди време разговарях с един езиковед, който ми казва, че дори елементът калос в името на Калоян да е някаква предгръцка дума, то следващият елемент Йоан е едно християнско име или по-скоро едно еврейско име, което е библейско и поради тази причина е прието от нашия владетел. И като аргумент този езиковед посочи, че според папата или папата използва за нашия владетел името Йоаницес, благородният Йоаницес или Йоаница, Иваница, ако искате. Да, вярно е, но по принцип някои имена в различни народи имат сходно звучене, но те са различни, с различно значение. Значи тук в този случай ние говорим за омоними. Думите се приличат по звучене, но имат различно значение. И поне според мен това е точно такъв случай с името на Калоян. Според мен той е действително наричан Йоаница или Иваница, но Калоян отново може да се обясни на български език като хубавият Иван или хубавият Иваница. Относно елементът калос, моля ви прочетете подробности в описанието на видеото и вие ще се уверите, че калос или кало е действително древна наша дума, чието нарено значение е правя твърд. Между другото има връзка и с думата кал, но както вече казах, не искам да ви отекчавам сега. Прочетете информацията в описанието на видеото. Колкото до името Иво и Иван, поне според мен тези имена не са, или поне не всички тези имена, които ние срещаме днес, има някои наистина са от някои хора действително са кръстени на Иван Рилски или пък на някакъв друг светия, но смятам, че е имало и древно име Иван, който идва от думата Ива. Самата дума Ива, това е название за едно растение, вид върба. Вид върба, която е много гъвка, много здрава, много силна. И самото значение на Иван е здрав, устойчив, як. Има и такава келтска дума Иво и тя е значението е здрав, но се използва и за растение. Така, можем ли да приемем наистина, че името на Калоян е тракийско и че самият Калоян е тракиец? Самият Никита Хоният, пишейки за събитията от времето на Калоян, нарича Калоян мизиецът Йоан. Мизиецът Йоан. Мизите, това са хората, които в по-късни времена или всъщност по време на средновековието са наречени българи. И са наречени българи не от един-двама автори, а от много автори, което пък потвърждава, че не се касае за някаква грешка, а за една истина. И за жалост неудобна истина. Сега някой може да каже, добре, ама една птичка пролет не прави. Това, че Никита Хоният е нарекал Калоян мизиецът Йоан, това си е просто един любопитен израз, нещо, което е много интересно, но не доказва нищо. Съгласен съм. Ако беше само това, ние можехме спокойно да приемем, че изразът мизиецът Йоан е просто една приумица на Никита Хоният. Да, обаче, в кореспонденцията между Калоян и папа Инокентий ние намерим една много интересна информация. Ето, например, папа Инокентий признава, че Калоян е от благороден римски род. Разбирате ли? В кореспонденцията на папата ние четем, че нашият владетел Калоян е от благороден римски род. Всъщност това сведение е дадено от Калоян на папата и папата не го отрича. Разбирате ли? Папата изобщо не отрича, че Калоян е от благороден римски род.
И тук някои хора могат да се объркат. Как така Калоян ще е от някакъв благороден римски род? Ами много просто. Ако свържим тези сведения със сведението на Никита Хониат, че Калоян е мизиец, всичко става от ясно по-ясно. Защото в края на 3 началото на 4 век мизите или представители на мизите сядат на имперския трон. Хора от средите на мизите стават императори на Римската империя, стават господари на Римската империя. И тук визирам Констанций Хлор, неговият син Константин I, известен като Константин Велики, който създава Константиновата династия. И след време вече император Юлиан Отстъпник, който е от рода на Константин Велики, сам признава, че както той, така и неговите предшественици като Константин Велики, произлизат от мизите. Разбирате ли? Самият император Юлиан Отстъпник, който е роднина на Константин Велики, признава, че той и неговия род произлизат от мизите. Ами, защо да не приемем тогава, че има някаква родствена връзка между Константиновата династия и родът на цар Калоян? Това няма нищо странно. След като Никита Хониат е определил Калоян за мизиец, след като знаем, че Константин Велики, великият император Константин Велики е от мизийски произход, ето 1 и 1 прави 2. Но това не е всичко. Има едно друго сведение, то е на бретонецът Вилхелм, който описва залавянето и гибелта на Балдуин Фландърски. И този средновековен летописец, бретонецът Вилхелм, казва, че фламандският благородник е погубен от предводителя на траките. Повтарям, Балдуин Фландърски е погубен от предводителя на траките. Предводителя на траките тук си има предвид Калоян, защото Калоян е този, който заповядва главата на Балдуин да бъде отрязана и дали от главата му е направена чаша череп, това вече не мога да кажа. Но нашият цар Калоян е отговорен за смъртта на Балдуин Фландърски. От една страна имаме сведението на Никита Хониат, който нарича Калоян мизиец. От друга страна имаме сведението на папа Инокентий, че Калоян произлиза от благороден римски род, който може да е единствено и само родът на мизиецът Константин Велики. Бретонецът Вилхелм нарича Калоян предводителят на траките. И на всичко отгоре ние имаме и други исторически извори, които са от приблизително същия период. Всъщност изворът е малко отпреди времето на Калоян, което е още по-хубаво, и се касае за едно сведение на монаха Фулко, който казва, че той описва един поход на кръстоносците и казва: отрядите на кръстоносците напуснали Панония разнебитени и от тук те поели през земите на българите, които назовават траки според предишните паметници. Тоест, българите са назовани траки според някакви по-стари извори от тези на Фулко. И това е напълно вредено на нещата, защото Фулко пише по време на късното средновековие, а по време на ранното средновековие автори като Лъв Дякон наричат българите многократно с името Мизи. Разбира се, по-късно Никита Хониат, също така и Хоматиян и Аталият наричат българите многократно Мизи. Колко повече информация ни е нужна, за да разберем, че действително Калоян е от тракийски произход и не просто от какъв да е тракийски произход, той произлиза от средите на мизите, с тези мизи, от които произлиза и името българи. Ето как стоят нещата, това е моето виждане. Не ви казвам, вярвайте ми сляпо, не. Моля ви, не ми вярвайте сляпо, проверяйте всичко, което съм казал, проверяйте всяка къщи информация и така, когато вие сами стигнете до истината, вече няма кой да ви заблуди. Относно името на Калоян, аз вече ви казах, поне според мен, то е много, много древно. Действително означава хубавият Иван или хубавият Йоан, ако искате, но това име притежава обяснение на български език или както на времето в дълбока древност, нашите език е наричан тракийски. Защо? Защото гръцкият елемент калос е от тракийски произход, защото самата дума калос е призната от предгръцки произход. А кои хора населяват Елада преди идването на гърците?
Ами много са. Ние имаме сведения за фригите, имаме сведения за бантите, имаме сведения за миниите, които също са считани за траки, имаме сведения за флегиите, от които идва името българи, те също са считани за траки, имаме сведения и за тевките, но най-вече имаме сведения и за мизите, които стават господар на Тесалия, още във времената преди Троянската война. И напълно е нормално, ако нашите реди владеят такава огромна територия, каквато е Тесалия, те да окажат голямо културно влияние върху езика на новодошлите данайци, на новодошлите от Африка данайци. И според мен присъствието на мизи не е било само в Тесалия, но и в други територии, но това вече е въпрос на друга тема. С тази информация, просто исках да ви докажа, че елементът калус действително може да се намери в езиците на 5 гръцките народи и тези 5 гръцки народи са нашите реди, които влизат в историята под името Траки и най-вече на мизите. Приятели, искрено се надявам това видео да ви е допаднало. Ако е така, моля ви, абонирайте се за този канал и разпространете това видео на колкото се може повече места, за да могат повече българи да научат нашата истинска история и за да може новото поколение, изучавайки история, да се гордее със своето минало и да влиза в част по история с удоволствие, с желание да научи колкото се може повече за нашите предци и не само това, но и да расне като горди хора, като уверени хора, като хора, които искат да създадат една могъща държава, такава, когато сме имали в далечното минало. Защото в крайна сметка ние носим гените на нашите предци, ние имаме техните способности, но трябва и да използваме тези способности. Това бе за днес, приятели. Бъдете здрави, бъдете българи.